Добър вечер! Вече ми писна и реших да се откажа от нещо, което често правя. А в същия момент в началото съм ентусиазиран, мисля си, че помагам на някой. А в същия момент по-скоро пълна душата си с мъка и неудовлетвореност. Ще ви разкажа една история от януари месец, края на януари тази година. Обади ми се едно момче, свързал се през мой познат, понеже апартамента ми е празен в София. Помоли ме с приятелката му да живеят в апартамента. Аз ги приех без да им взема никакъв наем. Те казаха, ще плащаме някакъв наем. Аз им казах, само си плащайте тока, нищо друго не ме интересува. Ако искате да плащате някакъв наем, плащайте. В крайна сметка седяха 3 месеца. Взех им едни по 100 лева, което мисля, че е скандална цена за София, но както и да е, не беше това въпрос. Аз си мислех, че момчето и момичето наистина са закъсали в беда, имат нужда от помощ и това нещо тия 3 месеца ще им помогнат. Още на първата една седмица имаше проблеми с тях, бяха осмърдяли първи етаж. Както и да е, затворих си очите, простих им. В същия момент изтърпях ги, но няколкото пъти, които ходях в София, те по 2 часа спяха, абсолютно нямаха никакво желание. Момчето е на около 50 години, момичето на 40 и нещо. Нямаха никакво желание просто те да самия си помогнат. И сега, този месец, на 19 се навършват 10 месеца от смъртта на баща ми. И се замислих следното. Баща ми е тази постъпка, ако я види, ще кажа колко си глупав. Той винаги е бил добър към хората, но винаги е мразил мързеливците и навляците. И въпреки че аз си мислех, че им помагам в същия момент, по-скоро аз им направих лоша услуга. Природата и в живота човек трябва да оцелее. И ако нямаш сам желание да се подобриш, да се развиеш, никой не може да ти помогне. Същевременно и в този канал винаги в началото мислих, че ще мога да амбицирам някой да откаже цигарите, някой да започне да тича, но истината е много по, как да кажа, истината е друга. Истината е, че пред вас да застане и Карлос Насар, Лионел Меси, ще му се зарадвате, ще му се изкефите, но ако нямате желанието, а желанието е много повече от това да кажеш искам. И ако не сте готови да изпитате дискомфорт, нито един не може да ви промени. Така че се отказвам в този канал да мотивирам който и да било, да амбицирам който и да било. Хората не се амбицират чрез YouTube. Тук ще споделям мои лични преживявания и се отказвам вече да помагам на глупави хора, защото вреда на себе си. Душата ми страда, хъба енергията си и накрая съм разочарован от това, че някой си е избрал да е нещастник. Ако някой е избрал да е нещастник, ако някой е избрал да е отрицателен, ако някой е избрал да си трови живота с цигари, кой па съм аз да го спирам? Мога да променяме човечеството, мога да променяме себе си, мога да работиме над себе си, може да изграждаме себе си. Хубаво е, когато хората са в група, тогава постигат повече, но за да си в част от група ти първото нещо е, че ти трябва да си готов. Ти трябва да си готов да изпиташ дискомфорт. А едно от най-трудните неща за хората е да си излизаме от зоната на комфорт. Ние си излизаме често, когато сме принудени. Има една група от хора, които много си излизат от зоната на комфорт, но това е малка част от хората. Повечето от хората изграждат си едно легло. Включително и аз изграждат си една рутина. И само ако се наложи нещо, излизат от зоната си на комфорт, то рядко. Така че отказвам се да помагам на прости и на неблагодарни хора, както често съм го правил. Не смятам да стана лош човек, макар че лоши и добри хора няма. Добър и лош, това относително понятие е супер субективно. Но мисля да стана малко по-жесток към непознати, които още в началото се усещат, че те просто искат да те използват. Ото когато не отказваш на всякакъв вид хора, единственото, което правят е да те използват. Така става. Те те използват, експлоатират те и в същия момент
в същия момент отнема част от енергията ти. Няма как винаги да вземем добри решения, но все пак е хубаво да не се раздаваме за сулю и пулю. Енергията е ценно нещо. Не съветвам никой да стане егоист, но пък да си раздаваме енергията за сулю и пулю, който утре ще си остане сулю и пулю и няма с нищо да си помогне. Просто е страшна неблагодарност и страшна злина спрямо нас. Пазете енергията си, давайте я на близки, давайте я на страдащи, давайте я първо вие да се почувствате добре, пък лека по лека трябва да почнем да се учиме, че дадени хора заслужават света и обкръжението и всичко около тях да е жестоко. Няма как да си направиш хубав живота, когато самия ти нямаш амбиции за нищо. Така че бъдете живи и здрави. Продължавам с включванията и така. Който не се е абонирал, да се абонира, защото много малко са абонатите и тези, които са феновете на Киро Брейка, бих ги посъветвал се махнат всичките. На мен не ми трябват такива лаладжи, излапачи. Гледайте си го този човек, наслаждавайте му се как отпушва цигара от цигара, наслаждавайте му се как оплюва държавата, наслаждавайте му се как хвали Русия, наслаждавайте му се на всичко, което е правил. Майната му. Такива хора просто някакво толкова да им се впечатляваме, обаче за съжаление ни навлизат в пространството и разбираме за тях. Дори и да не искаме. Бъдете живи и здрави и се радвайте на живота.